Полиция? Здравейте, колеги, как сте? Здрасти! Какво става? Слизай долу. Къде долу, бе? Какво съм направил? Ви излизам, какъв ти е проблема, бе? Какво искате от мен, бе? Какъв е проблема, момче? Извършва се полицейска проверка. Нека, няма проблеми. Документи за проверка искаш ли? Handle my business, мафака. Дръж се по-възпитано, моля се само. Само че дръж. Окей, аз съм много фреш. Трезвен съм, не съм алкохол, не съм достал да почите. Някой престъпление извърших ли? Да го питам само. Окей. Кучко, ти фащай такси, взимай раницата, всички документи са вътре, да колата са тук с застраховките. Дърпай, още малко се обясняваш и ще ти скъсам екстеншъна, разбираш ли? Ще дам и ни куки. Госпожо, слушай, маняк, отиди, дам ти ключа, отиди ми вземи документите, раницата в апартамента. Лични карти, книжки, всичко. Еми там откъдето мазе. Раницата е в апартамента. Документите личните са ми в апартамента. Окей, никой да не мърда, полицията е тук. Няма да ви правим на пук, handle my business, you gotta believe it. Така, сега ще ви обясня на вас кои сте ви, кои сме ние. SMG холдинга. Почувствай се, братанчики. Нещо, един момент, ела тук, да, спокойно. На капака на колата ли? Някой да светне. Така. Какво става? Нещо да не убих някой аз, ако правите ви. По-сериозно е, аз се обикалям, вие ми правите акция. Вие друга работа нямате ли? Занимавате с водници, с джилари, с по-сериозни хора. А? Някой ще светне ли, момчета? Аз тук документи ето. Аз съм спокоен, просто гледам как си ми гледате лайфа. Вие залавяте инфлуенсъри, тъй ли? Аз съм бандита, тъй ли? Бях бандит преди да ме бяхте фанали, когато бях генгстър. Сега вече съм инфлуенсър. Чакай малко са. Светни, бе, брат, светни. Ето, стига, дейте. Много добре знаете, се познаваме, малкият талон. Всичко е 6 на колата. Провери ми егенето, всички точки, никакви актове, всичко платено. Толкова да съм добре. Професионален шофьор съм, карам камион от време на време, пренасям материал по 100 кила бяло, пренасям и съм пращан с кеш, да ме бяхте фанали, като карам трева към абитата. Пукнах се да нося трева в Истанбул, бачкам с моторджиите. Да, аз съм човека. Ако някой иска транспорт да прави на зелено, аз съм човека, да знаете. Карам камион, стоката ще пристигне винаги. Бачкам с, знаеш, с абитата с уния с моторите там. Много съм генгста. Имаш 500 парчета зелено, даваш ми ги, минавам границата и се дигаш по 3. Аз съм човека, да знаеш, той менчо, уей. Няма проблем. Но ме хванете, когато правя престъпление, не когато си съчувствам и тая. Кой да ви е казал, че сте престъпник? Еми, да. Правим полицейска проверка, ви казах. Дайте дрегера да ви го искаме, ако обичате, ама искаме вие да се направите. С тия ми звъня, педерас, с тия ми звъня, какви са тия дет ми звъня, да бах ти бокуци. Прекъсват лайфа, извади един дрегер да го духам. Ай, стига някакви педали звънят, защото завиждат сега, че генгста и полиция и това. Бокуците. Слушай, ма курва, напред до not disturb да не ми звънят педерас. Няма да ми говориш така. Ти си една курва, която искаш я лапа на циганския сводник, разбираш? Да лапам, да не казвам. Въди дрегера. Police me now, police me right now. Още един дрегер. Че ви иба майката и те ми звънят, виж, терористи телефонни. Ето. Слушай, как се прави до not disturb, тъпа путко? 500 Няма да ми говориш така. пъти ти казах, да ми говориш направи ми така. телефона на безшумен режим, да не ми звънят. Ще го Здрасти. направя, да. Идвам, да. Идвам. Какъв е проблема? Какво съм направил? Идвам, бе. Да. Какво съм направил, момчета? Спокойно ще ви Задържат ме. Задържат ме. Чакай спокойно. Как може? Добре. За кого ме задържат? За какво съм направил първо? Не обясня. Вие ще ме нападате ли сега? Аз сега ще ме нападат. Ще го изключа. Обаче не виждам за кой е тия мерки чак. Какво съм направил? Не мога да разбера нещо. Не съм платил на някой. Блъснал съм някой. Изобщо има ли причина? Изключвам го и без това.